занимаюсь с детьми. И ходил танцую группу имени Кампчтали. Наш Кампчтали ще има някакъв опит с тези проекти, тъй като каквото се намира спечелихме и в улица пребиваваше две години американец, каквото се намира. Доброволец, да. Чрез него имаме няколко спечели на проекта. Има ли някакви възможности да се субсидира по някакъв начин творческата група с костюми, с участия? Втората стъпка е избор на мярка. Т.е. след като вече веднъж сте определили какво искате да правите, трябва да се ориентирате в различните мерки, коя от тях предоставя финансиране за цели като вашите. Без аванс или с аванс.